Слушайте, Лугош. Лугош. Не дейте така да бъдете хулиганчета. Трябва да слушате, да слушате. Да слушате, да, трябва да слушат. Не е по главата ми. Не се позволявам по главата. На главата ми не давам никой да се качва. Достатъчно широко да се качва. Няма да се биете двамата тук. Ти защо се биеш така? Защо се биеш? А ти? Айде. Айде ти момиче да хапи малко. Това момиче ли? Ти по кого ги разпознаваш? Те са с по-малки главички и са по-нежнички. Така си мисля, бе. Ати деца, престанете, моля ви се. По-спокойно, има храна достатъчно. Не се бийте. Няма да се биеш така. Кой ти дава право да се биеш, а? Няма да се биете, че аз ще ви пердаш. Пламето ще бие. Колко са красиви направо. А ти тук гладен ли си? Ей, голяма. Няма да се биете да се капете. Спокойно. Искам да проявявате нищоподобен характер. По-спокойно, по-спокойно, деца. По-спокойно. Искай ги гуша, мама. Айде, чакай да дадем и на това, подлога. Чакай. Какво е същото? Айде. По-полекичко. Но много бързо изяждате яденето вие. Ей, стига. А? Това ме клъв на полухопа. Той те подсеща. Да не го забравиш. А ти защо се биеш така? Защо? Защо ги гада? Защо се биете ги? Защо? Започвате да прекалявате се леки. Да. Айде, по-полека, деца, по-полека. По-полека, че бия. Мамито бие, да. Мами, ти си като гълъбче сред гълъбчетата. Айде, ти се хвърна с тя нещо. Айде, се се хвърна. Айде. Абе, ще ви хвана и ще ви бия, бе. Виж как ги хваща? Те вече... Съвсем се опитомихме. И този колко е бял. Аз един белия дриш. Айде това не е. Той май момичен. А, не, мъж ли? Мъж ли? Ей, това е момичен, така бял. По-полека. Ще избягам. Аз ще избягам тогава. Ето, това ме побяга. Ще избягам. Чакай да се сложа това. Да не ми кацате да отвърката, че така на глупа. Е на главата ми. Аз ще разходя малко. Няма да се бият така. Няма да се бият. Има достатъчно време. Няма да се бият. Абе, ще ги смачкам, ей. Виж какво се. Не е така. Какво е това? Тя момичето. Момиче ли е това? Момиче ли е? Виж какво голямо парче взех. Ама по-спокойно яще. По-спокойничко деца, по-спокойно. Искам спокойно да си храня. Ще ви... Ще ви гуша. Днеска повече ли от вчера? Ма виж го, мама, какво е, гледай. Ама лошички сте малко, бе, деца. Малко сте лоши. Малко ще ни послушате. Е, този не е лошо. Те не те ли дърят, бе, мама? Те кръчетата им си имат нокътчето. Аз за това искам... Ми трябва да вземем ръкавици.
Не така. Как го гучат? Няма да се бие тук. Трябва да бъдете като... Чакай на този момент. Е, по-умна и той се качва. Прави се на гълб. Спокойно, мишки, спокойно. Живи гушки. Но те верно как се гушкат, значи. Живи гуши, пламете се. Обаче слънцето е толкова силно, че много, много е силно и някакси те като че ли светят, така изглеждат. Не по главата ми, бе. Чакай, Михайлович. Ма по-малко зима, много големи парчета зима. Момичето ли? Да. По-спокойно си хранете. По-спокойно. Такава лакомия не е добре. Не е добре да си лакоми. Не, не дам на главата. На главата не дам. И направо си намери занимавка сериозна. Не, гледай до сега как ме глава. Бе. Те те разрушиха. Да, не така. Чакай, чакай, че тук е. Много ли са, мърко? Много са, аз... Колко? Едно, две, три, четири, пет... Това ще го изгубиш така. Шест... Спавне долу и пуяците няма да му пускат. Е, нека и те нещо хапна, де. Те не могат да се нахранят с това. Той те подсеща. Не кълви мене, бе, гледай го как не кълви. Верно, че ухото ти кълви. Може би някоя трошичка е паднала там. Малей, колко са много. 2, 4, 6, 8, 9. 9 са по тебе в момента. 10 гълъба са върху тебе в момента. Аз се предлагам, Мими. А, кълвеш на полухото, а? Фални. По главата не давам, че ме берете. Те вчера ми катнаха на главата и наистина малко особено е усещането. Хайде да тръгваме. Това ми ще тръгва. Те все по... Вчера не смеха да ти кацат по главата, днеска вече все по-близък те чувстват. А, ти тръгна с тях. Я спри за малко, спри. Това е изпращането на пламен в момента. Ето. Цяло шествие се движи след него. Палуни, гъски, юрдечки, гълъби. Пламе, чакай.
касетата. Ти знаеш, че тук, тук светлината пада по-добре. Там много, много силно ги огряваш и тук е по-хубаво. По-ясно се виждат. По-полека, по-полека. Момчета и момичета. Айде. А не по главата. Колко са красиви головите, просто невероятно. Направо ми се дорисуваха сега пак. Имам чувство, че ще влезна в гълъбов период с рисуване. Аз съм влезнал малко. Ти много сериозно си влезнал в гълъбов период. Но тук светлината определено е много по-добра. Не! Как се сбиха, как го хапа. Виж сега, този палун се прави на гълъб в момента, защото вижда, че по друг начин не може да се добере до храна. Дори скочи тук на оградката и си взе, и си взе храничка. Не, това беше върха направо. Приключи ли си за днес? Ма днеска, що толкова бързо приключи? Аз си бях взела материали тук да си рисувам. Чакай, Пламе, чакай! Че те много хубаво летат след тебе. То такива кадри. Ало, колко... Браво. Само дет се бият от време на време, но... Случва се. Колко съм си мечтала за такива кадри. И сега виж Господ как ни ги даде. Айде, мейте. Леле, колко красиво. Не на главата. А така, на ръцете може, на главата не давам. Не, няма да ме кълвеш. Не разрешавам да ме кълвеш. Ма те къде те кълват, бе? Очилата ли ти свалиха? Ми да, искаш да кацам на ръцете. Няма така да кацам. Не позволявам. Те малко взеха да нахалстват. Нахалнички станахте вече. Ими ти много им позволяваш. По-така... Ай, виж, Поми, на мене кацнаха. Ето го, Гогенцето е кацнал, дори на мене. Благодаря ти, Господи. Виж колко е хубав. Гоги, какво правиш ми? Ето и другия дойде. И другия кацна. Имат много нежни кръченца. Не дърят много. Не, тука няма да ме кровеш. Махни шофта. Това бялото гълчи, много да са сладки. Наистина са незлобливи. Бият се малко, обаче някак си се, така като дечица се поздърпват и след това си прощават. Прощават? Да. Катричката дойде! Ето я! Ето я тази! И тя взе да се престрашава. Тя най-много е страх нея. Обаче за нея няма... намери ли хлебче? Браво! Тя е Катеринка... малко бъзлива. Ма да не избяга аз... добре. Аз те хващам, обаче съм малко отдалече, за да не я оплашиме. Защото Катерина е много страхлива, аз се знам. Ето я! Ето, супер! Ето, взе си парченцето и съответно отегли. Но много са приятни гълбите. Стига, а? Дали ще кацне пак на мен? Явиш? Хайде, Гоги, нямам нищо, какво да ти дам. Той... ето, кацна. Памет, много ме кълве! Трябва да му дадем. Ужас, как ме окълва. Защо така кълвеш ти, бе? Я виж колко катерици дойдох. Я си го вземи, че много ме кълва този. Този явно мачо не е женска и много, много яко кълве. Слава Богу, нямам кръв.
тях. Обаче бая ме клъвна. Що така, бе, гълъбчо? А? Аз ти войничките по-добре. Женските са по-нежни. Другия буквално почва да ми кълве ръката. Без да има трохички. А ето ти пак дойде, обаче виж какво, няма да ме кълвеш. Иначе виж, аз те обичам, обаче... А, ето още един дойде. Ето ги. Ето ко този. Този всъщност май преди бе, дойде. Какво бе кълва по връзка, бе? Де? Май същички. Бялата ли е тази? Това е... Бялата ли? Къде? Ето тук дойде още едничка. Те са по-нежнички, явно са женски. Пълф! Пламе, паднаха ти всичките атрибути нещо.